Тренерът на Бероя Ферарио Спасо сподели, че договорът за найем на Александър Василев бе прекратен и той се завръща в Водогорец Разград. Освен чуждестранните футболисти, които ще се присъединят на по-късен етап, тренировка не започнаха и някои играчи с здравословни проблеми. Бойцонев направи така една на атроскопия. Ради Киров има здравословен проблем. Венци Василев е нали, заболял от, от грипия ми така, нали? но ако ска специално нови попълнения, Мога да кажа, че работихме доста интензивно в, в, в паузата, но за този етап нямаме така постигнато споразумение с а, нито един футболист от тези, които искахме да привлечем, което не означава, че няма да стане, но на този етап нямаме така подписан договор, Подготовка с представителния тим започнаха юношите на Дим Ангелов, Руси Чернаков и Денислав Станчев. Пламен се завръща в състава след най в Несебър. Въпреки лошото време, Берой е реши да се подготвя изцяло в Стара Загора до старта на първенството.